до един воин за тропа и орлите. Пишете, че в Светото Писание има много трудни за разбиране места. Това зависи от духовната възраст. Много повече са лесните за разбиране и ясни слова, чието изпълнение в живота вдига покривалото и от трудните. Вие питате за Христовите думи. Дето бъде тропът, там ще се съберат и орлите. По отношение на природата това е ясно. Вие сами сте виждали как орлите се събират край мъртвите тела и при това те ги усещат от такава височина и далечина, че човек удивен се пита как узнават къде се намира тропът. Дали по мириса или по силата на някакво шесто чувство, подобно на кълвача, който знае със сигурност къде точно на дървото се намира червият и дълбае с клюна си точно там. Без съмнение, тук Христос говори за своя труп. Забележете, той говори в бъдеще време. Там ще се съберат орлите. Ако не е мислил за себе си, той би използвал сегашно време, като за едно обикновено и всекидневно явление. Там се събират орлите. Но той употребява бъдеще време, защото има предвид своето тяло и защото говори преди своята смърт, т.е. пророчески. И пророчеството се е сбъднало. Неговото мъртво тяло увиснало на Голгота. И ето, вече 19 века, година след година, хиляди поклонници се събират на неговия гроб. Тези поклонници, не става дума за туристите, посещават гроба на своя Спасител, водени от възвишени духовни подбуди и потребности, да нахранят и напоят своите души, както орлите се хранят от мъртвите тела. Истинските поклонници, посещаващи Христовия гроб, именно те са истинските орли Христови. Тези думи се отнасят и за всички причастници, които се причастяват с Христовата кръв от светата чаша. Всички те са Христови орли, които се събират гладни и жадни пред олтара и пият живот от трупа, т.е. от Христовото тяло, от закланата жертва, от заклания заради нас и заради нашето спасение Агнец Божий. Като с някакво шесто, нематериално, духовно сетиво, развито и изострено от вярата, сетиво, което за съжаление се е притъпило у невярващите. Но защо говорим за сетиво? Става дума за разума, просветен от вярата, увярващи или помрачен от неверието и невярващи. Мир вам и благослов от Господа!